Здравейте, дами и господа! Значи играем CS 1.6, както казахме в първия клип. Ще снимаме на CS 1.6, сега в момента играем. Както виждате, в сървъра съм само аз, тъй като другите са такова АФК от доста време. Аз чакам моя приятел Полер да дойде. Все още го чакам. А кога ще дойдеш, бе ти? Няма да. Защо? Защото наведнъж не направиш нищо. Абе, кога ще дойдеш, кажи ми. Сега, бе. Добре, айде едно в едно. Мини за терорите. Ще правим едно в едно, тъй като другите са от доста дълго време АФК. Аз през това време ще потренирам малко. Тея врати винаги ги ползвам за тренировка. Ще сложа заглушител да не се чува гадно. Та така, някой ако има въпроси, моля да пише, нали, към коментарите на клипа. Мани го тупа толкова така. Така. Добре, ама не трябваше минах за мене. Добре, ай. Аре, минах за тея сетая. Ама, сега с кой да минава? Ти ще с 14 кила, пич? Аз. Да, ти тук що влизаш? Аз ти казах, че си свалиш как? Ти си откачен, няма как. Как бе не се Базика се с мене. се базика, ама да това ти не спори. Не спанаха. Мага, ти се базикаш, бе, аз не ти вервам. Не се базикам. Аз не ти вервам. Как си 14 кило, бе, това? Аз ти казвам, че не си свалил, като ти няма не си свалил. Но бар. Баг се разлиш. Да, бе, иначе, защо така се багна? Омага. Мале съм на тъпкото такова, спала игра и такова. Че, поне си направя да ми господа няколко кила. Не, май аз няма да влизам с CS. Защо? Спала ми си играта. Майна, стига, бе, и аз сега какво ще правя? Добре, се тая. Ще ми забива много. Пука ти, бе, шука ти забива. Добре, дами и господа, след малко продължаваме с клипа, след като пусна GTI. Ама яш. Вау. Ето ни нас, дами и господа, след дългото включване на GTI. Така, започваме игра. След малко я ще включи GTI. Да, той играе GTI София. Тя е хубава игра, аз също играех. Но, нали, малко по-старичка така. О, но. Що наприх, бе? Тук малко грозни картинки ще погледате, но да. Надявам се да не ви притеснят. Значи, може малко компът ми, така лаптопа ми да е бъгнат, но става. Значи, играта много ми харесва на мене. На тебе харесва ли ти, бе? Абре, кипар. Кой? Ти кой? Играта харесва ли ти? Коя? Snow Andreas. Не си го пусна сподели, бе. Добре, да, аз ти говоря по принцип, харесва ли ти? Кой е? Да, иначе на мене ми харесва, добра е. Значи, този клип вече го правим така да играем и без това през свободното време няма. Добре, кой ще сподели това? Ма ти нали ще свалиш игра, бе? Да, трябва да се Те ще кажеш по-рано, аз вече почнах с всичко и няма смисъл. Виж, там играем нещо. Защото па на мен ще ми цепи много. Ще ми бъгва. Значи, дай сега да почваме по-сериозно. Така. Търсим някаква кола. Да, ще вземем тази.
по така. Не е много хубава дел, обаче. Хубаво, не вече. Да, нали има някаква. Майна, много бързо пусти да. Така, добре, аз за малко ще спра клипа, дами и господа, за да може да му пусна на този клип, че споделито. Изчакайте само. Добре, пак сме тук, дами и господа. Чакайте, че заради този... Заради този клип, че от телефона ми падна просто. Добре, така е, май, добре. Така, тръгваме. Казах ти, че нагласявам камерата, престани заради тебе. Дразниш ме вече. Добре, дами и господа, той вече ме дразни и след малко може да му затворя. Добре, така си очаквах, че ще стане. Добре, да направим една ганг битка. Добре, Майя, това е дикце. Май убих. Знам, море, бе. Махайте се, бе. Вземи си бокс. Бокс, яко, видиш. Нема гри. Престани, да, моля те, престани да се ригавиш, поне един клип да го направим. Ето виж колко съм бокс, яко, видиш. Много движи бокс. Добре, значи предницата целата ми от направо буквално нокаут. Такова е, добре си колата. Абе няма. Чухо така. Танче, много издръжлива, гледай. Кара с пука на гума, майко. Добре, бе, точно тук ли намери някой си остава колата? Добре, мисля днеска да наблегнем малко на гангстърските битки. Сега ще направим няколко гангстърски битки. Ако съм с тази кола, никога няма да направя гангстърска битка, казвам. След малко, ако не взема завоя и се удара в бензиностанцията, направо... Аз ти казах да я опрашам. Ма не искам да... Айде. Ще оправя за малко. Така, вече колата изглежда по... бързичка. Добре, отиваме да търсим гангстери. Въпреки, че те трябваше... Дрифтър. Ифата ме бутна и искаш да се правя на дрифтър. Така, добре, аре малко дрифт. И ети. Че бе, гангстърска атака, нали искахме ние с тебе? Да, не, от теб. Кой ти каза, че не ми е CS? Аре, малко дрифт. Опа! Сега вече не трябваше да става така. Не! Добре, нищо. Играта бъгна, но това няма такова. Добре, че не бъгна като миналите пъти. Да бе, добре, иначе бъгва и после не мога да я махнеш, трябва да гасиш компа на ново и това ама много да пустия. Добре, че имаме късмет голям. Да, това ни беше късмет и то много голям. Значи снимаме на тази игра. Та, както такова мнение, може да не съм го казвал в първия клип. Ако някой има мнение, задавам един въпрос. Дали може да свали GTI 5 на флашка? Който каквото мнение има да го пише в коментарите на клипа. И така... Да бе, значи има хак на тая игра. То не беше хак, то беше мод. И имах минигайн, имах в гаража две коли, Lamborghini и Maserati с нитро. И двете. И просто това беше много яко. Тази кола е на уека, вземи. Взимам Ford GT. Напри се малко на дрифта на сата. То Ford не е за дрифтове. То Ford не е за дрифтове. Не е за дрифтове. Покажи на хората какво можеш да знаеш.
Добре, аре, отиваме натам. Но само, че... Двора са. Защо ми е класо качване за дрифт? Не знам, Добре. ама с отваряте искам монстър. Ох, то ме дразни. Опа! Щех да го подложа. Леко. Леко, че... Дай да свалим качването. Това бабе. Бавене, затова ме тръска отзад. Ево ме фани, аре. Ву. Включи това. Окачване. Аро, тук свалям окачването и газ. Ле, стига бе, що ти става? Джантата ли изкривих? Гледай. О, не, абсурд. По-добре пежа си хубаво. Значи взимаме някаква модерна... Не модерна. Да, точно тая кола. Тая кола е много хубава за дрифт и ви я препоръчвам. Може да е малко ръждива, ама... Просто е стара Форд. Крещи като... баварец. Какво мога бе? Това ли мога да се трескам? Аз съм много слаб на дрифт. на летището с нея си най-великия. Не, мани от тук. Бел тук. Вуп! Това е. Там, че така, ако може продължително... Аз ти казвам, че тук съм... Гледайте. Минах на сантиметри от стената, като на Токио дрифт. No. Седнаш и то, напомняш ми, знаеш на кой? На кой? На то с БМВ-то. Не, това е хубаво. На кой с БМВ-то бе? На това, Ти си Светослав. Не съм Светослав, аз съм Владислав. Уата! Фупс! Ода! Една поничка, която ми е запазена марка. Флоп. Флип-млип. Дълга. Как така дълга? Много пушите му е така. Пили, хората да смърди на гуми, да смърди. Се брикя. Тази вече. Нека не пак се стрелят. Я виж. Не виждам никъде да се таковат. Обаче чух пистолет или там полуавтоматичен. Не, май беше автоматичен. Освен полицията по някой да е покала. Тук е малила ръжа. Има. Ма не точно тук. Тук е много подозрително място за оръжие, ама няма. Значи... Аз един път на GTI 5 казала съм, се метнах под влака с надолу колата. Помежду другото, ако такова нещо тази кола не ви харесва, знам, ръждива е.